Много хубав ден за почиване. Какво си ти, бе? Аз ще ти изказвам историята за моето колан. Опа. Най-първото да избягате. Какво? Да не си посмял. Опа, кой намерихме е тук? Ти как ще не спраш? Ние поне имаме пистолети. И por todo dar, странно, я и край. Да. Тия пистолет, какво ще ми направят? Ние така ще убиваме. Мали, тия патрони нищо не ми станаха. Ха. И пуснете ми, приятел, или ви убил. Да. Вие си го искахте. Да не му право. Не исках да стане това, май стана. Не. Пусни ми, приятел. Що те? Кога ли го вземеш? Ще да го изключи веднага. Я пусни меча. Не. Ще гръмна. Не. Ако ме гръмнеш, ще изправай. Брато, ай ми извади от тука. Чакай, бе. Моля го извади, защото не искам да те убия. Да, мен. Искаш ли да пробваме? Кога ще спраш? Са. 3, 2, 1. Не. Али? Йо, брато, благодаря ми, спасиша там. Там беше младеше. Няма нищо. Какво да направим? Айде, тръгваме. Сканиране готово. Май трябва да му сканирам лицето. Ще му го сканирам, айде. Това работа. Аз... Тук съм надолу, изкрит съм. Код има.